Следва пазарния коментар на Веселина Василева, редактор в InvestorBG. Здравей, Веси! Здравейте! В какво настроение започнаха седмицата американските индекси? Водещите американски индекси започнаха седмицата изключително позитивно на фона на оптимизма от предстоящия сезон на отчетите отвъд океана. Индексът на сините чипове Dow Jones напредна с над 120 пункта или около 0,4% по време на вчерашната търговия, но остана само на крачка от прага от 35 000 пункта. От своя страна широкият измерител S&P 500 прибави също 0,4% към стойността си до 4384 пункта, отбелязвайки също рекорд. Технологичният бенчмарк Nasdaq се покачи с 0,2% до нов върх при приключване на търговията от 14 733 пункта. Като цяло тези данни показаха, че от началото на годината ръстът при S&P 500 достига 16%. Инвеститорите очакват повече яснота от отчетите на компаниите, които търгуват своите акции на борсата. JP Morgan Chase и Goldman Sachs ще са сред първите големи корпорации, които ще представят данни за второто тримесечие във вторник преди края на борсовата сесия. Акциите и на двете банки вчера по време на търговията поскъпнаха съответно с 1,4% и 2,4%. Очакват се печалбите на дружествата през второто тримесечие да бъдат с 64% по-високи, отколкото бяха преди година. Това показаха събраните данни от FactSet. Като цяло, ако това наистина стане, ръстът ще бъде най-големият от последното тримесечие на 2009 година. Като цяло търговията вчера отвъд океана беше доста активна. Имената, които бяха свързани с икономическото възстановяване от пандемията, обаче се представиха с леки понижения. Акциите на Carnival и на General Electric поевтиняха съответно с 1,7% и 0,4%. Технологичните акции обаче на свой ред дадоха известен лъч светлина в борсовата сесия, като тези на Tesla и Nvidia поскъпнаха съответно с 4,4% и 2,3%. Книжата на Walt Disney бяха интересни вчера. Те поскъпнаха с 4,2% след премиерата на филма «Черната вдовица». Като цяло той спечели в северноамериканския бокс офис с 80 милиона долара, което е най-много, отколкото всеки един филм пуснат до сега по време на корона кризата. Освен JP Morgan и Goldman Sachs, PepsiCo също ще представи данни за своите резултати по-късно днес. Банк в Америка Сити Груп, Wells Fargo и Delta Airlines, както и BlackRock се очакват да публикуват данни в сряда. Като цяло седмицата ще бъде изпълнена с ключови макроекономически данни, като по-важните очакваме по-късно днес за инфлацията в САЩ, както и юнските продажби на дребно, които се очакват да излязат в петък. В сряда и в четвъртък очакваме редовното изказване на управителя на Федералният резерв Джером Пауъл пред Конгреса в САЩ. Положителната инерция се наблюдаваше и на европейските борси. Как се движиха индексите на континента? Европейските основни индекси също записаха сериозни повишения, като инвеститорите в Европа също с интерес наблюдават какви финансови резултати ще публикуват компаниите на американските борси през последното тримесечие. Като цяло общо европейският стокс 600 напредна с 0,7% до абсолютен връх. Най-големите ръстове имаше в секторите на финансовите и на комуналните услуги, съответно с 1,5% и 1,4%, но пътуванията бяха единственият сектор, който записа понижение по време на сесията с спад от 1,3%. Конкретно британският измерител напредна с 0,1% по време на сесията, докато германският DAX се покачи с 0,7%, френският CAC нарасна с 0,5%, а по-осезаемо беше покачването при индексът на Копенхагенската фондова борса, който напредна с 1,4%, докато италианският измерител се повиши с 0,9%. Да видим как се развиха сесиите в Азия. Джулиет Сали от Сингапур разказва.
Азиатските акции поскъпнаха за втора сесия поред, подкрепени от лиснатите в Хонг-Конг технологични гиганти и от разпродажбата през миналата седмица, предизвикана от засиления контрол върху сектора от Пекин. Хонг-конгския пазар се представи отлично, а китайските технологични акции поскъпнаха след като правителството одобри сделка на Tencent и смекчи опасенията около по-строгите регулации. Технологичният подиндекс на Hang Seng следи най-големите технологични компании в Китай и достигна най-високата си стойност от 23 юни. Китайският CSI 300 отчете лек ръст до 5142 пункта, след като скока в износа за юни облекчи опасенията за мащабно забавене преди излизането на БВП за второто тримесечие тази сряда. Индексите в Тайланд, Сингапур и Япония също се отличиха, докато филипинския пазар разочарова. Виетнамските акции поевтиняха за четвърта сесия поред заради пандемичните ограничения. Джулиет Сали, Bloomberg, Сингапур. Веси, китайският износ се ускори през юни, въпреки нагласите за забавяне на икономиката. Какво подкрепя апетита за китайски стоки? Така е. Китай е страната, която следим с голям интерес тази седмица, тъй като се очакват важни данни. Тази сутрин излезе информацията за китайският износ, който неочаквано се ускорява през миналият месец. Въпреки нарушената работа на китайските пристанища през изминалият месец. Това като цяло подкрепи икономиката на фона на прогнози за това, че Китай ще отчете забавяне на икономическия растеж през второто тримесечие, а темпът на износът се ускорил с 32,2% в доларово изражение през юни. Спрямо година по-рано, това съобщи тази сутрин митническата администрация, въпреки че очакванията на икономистите бяха за растеж до 23%, а вносът се е покачил с 36,7% през миналият месец, като е надминал средната прогноза от повишение от 29,5%. Така търговският излишък достигна 51 милиарда и половина долара за месеца, което е най-високото му ниво от януари месец насам. Като цяло глобалният апетит за китайски стоки е подхранван основно от интереса и търсенето на медицински изделия, а на стоки, които са свързани с работата от вкъщи, както като цяло и силно търсене на мобилни телефони, рафинирани петролни продукти, както и обувки. Според статистиката, като цяло бумът на търговията от миналият месец се случва въпреки нарастващите случаи на заразени с новият вариант на коронавируса, който всъщност забави част от доставките на голяма част от пристанищата в Китай през юни. Говорител на митническата администрация също даде една прогноза за доста по-бавен растеж на вноса и на износа през останалите месеци до края на годината, но обясни, че въпреки всичко търговията на Китай ще отчете солиден растеж като цяло в годишно измерение, независимо от здравните проблеми. Ръстът на износа конкретно към САЩ се забави до 17,8% на 100, 17,8 на 100 през юни, като същевременно нарасна за Хонг-Конг, Япония и Южна Корея. Китайският търговски излишък с САЩ продължава да се увеличава, достигайки 32,6 милиарда долара миналият месец. Забавянето на вноса обаче показва, че възстановяването на вътрешното търсене изглежда загубва пара. Знаете, че миналата седмица Китайската централна банка намали резервите, които кредиторите трябва да поддържат с цел да стимулират кредитирането. Като цяло някои от икономисти започнаха да спекулират, че с този ход банката предприема един превантивен подход, като облекчава допълнително политиката си. Като цяло данните за брутният вътрешен продукт, както и продажбите на дребно, инвестициите и промишленото производство се очаква да излязат в четвъртък, с които ще проследим дали наистина има забавяне на икономиката в Китай. Очакванията са икономиката на Китай да се забави през второто тримесечие. Какви са прогнозите за въздействието от това забавяне върху световната икономика? Наистина всички очаквания казват това, че китайското V-образно възстановяване от коронакризата вече забавя своят темп, като това изпраща едно предупреждение като цяло към останалият свят за това доколко изобщо е трайно неговото възстановяване от пандемията. Променящите се перспективи бяха подчертани именно от това, за което преди малко споменах, решението да бъдат увеличени, да намалени като цяло количеството пари в брой,
които банките трябва да поддържат в резерв, за да стимулират кредитирането в Китай. Според институцията обаче този ход в никакъв случай не означава подновяване на стимулите, а напротив просто цели да подкрепи малките и средни компании, които все още изпитват проблеми, свързани с пандемията. Въпреки всичко, ходът на банката беше изненадващ за пазарите. Конкретно данните в четвъртък се очаква да покажат, че икономическият растеж през второто тримесечие е 8% в сравнение с покачването на брутния вътрешен продукт от 18,3% през първото тримесечие. Като цяло ключовите показатели за продажбите на дребно, промишленото производство, инвестициите в дълготрайни активи също се очакват да бъдат забавени през предходният месец. Като цяло бързото решение на Централната банка, като че ли един от начините да противодействат на едно препъване на икономическото възстановяване, това спускане от височините, които бяха достигнати по време на първите месеци от възстановяването от корона кризата тази година, беше очаквано, но според икономистите настъпи твърде рано и по-рано от техните прогнози, които даваха. Групата от финансовите министри от G20 през последните дни, те заседаваха в Венеция през уикенда и като цяло сигнализираха, че наистина са на лице заплахи, които могат да подкопаят икономическото възстановяване. И те подчертаха основно продължаващата криза с новия Делта вариант на коронавируса, който заплашва като цяло икономическото възстановяване в света. Забавящото се възстановяване в Китай като цяло увеличава виждането, че наистина ще имаме един по-слаб темп на растеж на световно равнище. Вчера Европейската централна банка намекна за юлски промени в политиката си. За какви промени се готвят инвеститорите? Като че ли наистина инвеститорите трябва да бъдат готови за промени поне в насоките, които ще издаде Централната банка на своето следващо заседание на 22 юли. Като цяло може да бъдат предприети нови мерки за подкрепа на еврозоната през следващата година, когато изтече настоящата програма за покупка на активи. Това поне потвърди председателят на Европейската централна банка Кристин Лагард вчера в интервю за Bloomberg, след като, знаете, Централната банка миналата седмица актуализира своята цел за инфлацията. На заседанието на управителният съвет на 22 юли очаквахме като цяло то да бъде по-скоро безинтересно, но след актуализацията на целта на банката, самата Лагард потвърди, че ще има важни новини и важни задачи пред банката, които ще бъдат разгледани. Като цяло тези промени са свързани с насоките на банката в следващите месеци, които трябва да бъдат адаптирани с новата цел за инфлацията. Приключването на прегледа на Европейската централна банка като цяло обаче отново поднови спекулациите за това дали Централната банка сега ще реши да промени своята парична политика. Лагард заяви, че очаква настоящият план за закупуване на облигации в размер на 1,85 трилиона долара да работи поне до март 2022 година. След това, по думите им, може да последва един преход към нов формат, но тя все още отказва да даде разяснения какво конкретно може да включва този нов формат. Лагард обясни, че непосредствената задача на следващата среща ще бъдат именно на бъдещите лихвени проценти и покупките на активи, които в момента са обвързани с досегашната цел на банката за инфлацията под, но близо до 2%. И все пак Лагард отхвърли необходимостта да се обсъжда каквото и да е оттегляне на стимулите на този етап, като каза единствено, че тя остава предпазливо оптимистична за възстановяването на световната икономика заради новия Делта вариант на вируса. Като цял подходът на Европейската централна банка за сега я отличава доста от останалите централни банки в света. Знаете, Федералният резерв вече обсъжда кога да започне да оттегля своята подкрепа за икономиката, а икономистите очакват съвсем скоро това да направи и Английската централна банка. Веси, малко време ни остава в края. Българската фондова борса посрещна третата компания на BIM пазара. Разкажи ни накратко. Така е. На БФБ вече се търгуват
временна емисия от права на записаните акции върху третото дружество, което миналата седмица на 7 юли направи своето първично публично предлагане Impuls AD. Като цяло индексите вчера посрещнаха новата компания доста колебливо. Въпреки всичко, Sofix продължава да се изкачва, като още в петък достигна върх невиждан от година и половина насам. Конкретно оборотът вчера беше задвижван основно от търговията с права върху Impuls, които достигнаха до 181,5 хиляди лева в дебютния ден. Като цяло временната емисия на Impuls ще се търгува, докато не бъде вписано увеличението на капитала на компанията в търговският регистър. Това е много интересна развръзка и промяна на българската фондова борса, за това, че до сега не беше възможно толкова бързо акции от увеличение на капитала от IPO-та да се търгуват на борсата преди вписването в търговския регистър, което обичайно отнема около един месец. Но БФБ промени своите правила с цел да не се губи интереса към новата емисия, която е листната на пазара. От борсовият оператор обясниха вчера, че тази нова възможност ще бъде възможна за всички нови емитенти, разбира се, ако те желаят да се възползват от нея. Като цяло индексите започнаха деня колебливо, като ще видим дали ще продължат своят растеж, следвайки основните индекси в света. Много благодаря, Веси, за този коментар. Това беше Веселина Василева, пазарен редактор в InvestorBG, с коментар за настроенията на инвеститорите в началото на седмицата.